Дали това е след дъжд качулка, дали държавата се опитва да спаси неспасяемото. Изобщо, що се повдига отново този въпрос и дали синдици ще влизат в управата, най-образно казано, на банката, без тя да е фалирала. И това всъщност е една от основните промени, които предвижда закона. Менда Стоянова е тук, председател на бюджетната комисия в Народното събрание. Ще отнемете КТБ от ръцете на БНБ. Това ли целите? Здравейте. Ми, може и така да се каже. Защо се случва? Сега аз искам да обясня ситуацията, в която се намира КТБ. Лиценза на банката е отнет в края на миналата година. Съда трябваше да се произнесе, отнемайки лиценза, да се произнесе в това, че банката е в несъстоятелност. Но вече няколко месеца съда не се произнася. Заведени са редица жалби, които се движат по инстанциите. Всички ние знаем как се движат те в съдебната система. Всички ние знаем как действа съда и че тези жалби може да се проточат и с точно години. Така. Което означава, че в момента ние сме в едно безвремие. Квесторите са там, управляват нещо, което не е банк. А те са квестори за банк. Синдик не може да влезе, тъй като съда не е обявил несъстоятелността на банката. И в това безвремие никой не контролира какво и какви сделки одобряват и извършват квесторите. И пак питам, това означава ли, че ако вие сега с промяната на този закон, който целите, да вкарате синдици преди съда да се е произнесъл, да, отнемате ли от БНБ правомощията да управлява точно така тази ситуация КТБ? БНБ защо? Няма защо повече да управлява КТБ, защото КТБ не е банка, тя няма лиценз. БНБ свърши ли си работата изобщо? Това е другия въпрос. Свърши ли си работата или не? Защото БНБ имаше работа по времето на специалния надзор и основната цел на този специален надзор беше да се намери начин да се оздрави банката, да се опазят нейните активи. Дали си е свършило БНБ работата или не, всички ние знаем. Но сега какво забелязвам? Не знам. Свърши ли си БНБ работата добре? Ами надявам се, че временната анкетна комисия ще го установи. За мен определено БНБ не си свърши работата. Но това е мое мнение, което би трябвало да бъде доказано с документи и констатации на временната анкетна комисия. Имате ли доверие на БНБ? На банковия надзор на БНБ, за съжаление, нямам доверие. Защото той се провали в казуса КТБ и при всички случаи всеки нормален човек в тази ситуация би казал, а може би той се провали в други случаи, които ние още не знаем. Квесторите вършат ли се работата и по какъв начин сега си вършат работа? Не мога да преценя дали си вършат правилно квесторите. Това са хора с опит, юридическо образование и аз съм силно се надявам, че те наистина си вършат работата по закон, защото в противен случай ще носят отговорност, включително и наказателна. Но какви са фактите? Поглеждайки последния отчет, който беше публикуван на КТБ, ние виждаме, че всъщност активите на банката с отнет лиценз са намаляли с около 1 милиард лева. И това всъщност е притеснителното. Това е и причината, и повода ние да търсиме пробойните в закона, защото в крайна сметка ние сме законодатели, можем да направим нещо само през законите и да попълним тази дупка, за която започнахме да говорим. Дупката на безвремието между отнемането на лиценза и обявяването на банката в несъстоятелност от съда. Ама това, което искате да направите, изглежда така, сякаш нещо в момента се случва нередно в КТБ, че квесторите нещо курят, правят гешефти и вие се опитвате да ги ограничите и да спрете действията им. Аз така го разбирам. Ами вижте, ние приехме едно законодателство, ако си спомните, в края на миналата година, в което забранихме, така да се каже, да се правят прихващания, да се признават прихващания в резултат на цесии при определени условия. Независимо от това законодателство обаче се оказва, че активите са намалели, което означава, че такива прихващания квесторите са разрешавали. Аз не мога да кажа при какви условия са разрешавани, но това означава, че или квесторите са нарушили по някакъв начин закона, или то е намерен начин той да бъде заобиколен. И точно заради това ние считаме, че не може да има един период от време без там да има лице, в случая временен синдик, по аналог на търговския закон, което да има различни правомощия от тези, които имат квесторите в момента. Квесторите имат правомощия само да управляват банката и понеже в момента банка няма, те не я управляват. Тяхното единствено правомощие и задължение и каквото искате го наречете, е да опазват имуществото на банката. Опазват ли квесторите имуществото на банката? Доволни ли след като е намаляло имуществото на банката, логично е да кажеш, че не го опазват. Дали законно не го опазват или беззаконно, това е
тема на други органи. Но ние други искаме... Органи, тези други органи сезирани ли са? Дайте сега да почнем поред, защото вие казвате, нямам доверие в надзора на БНБ. Нямам доверие, че БНБ си е свършил работата. Квесторите се там правят нещо, ама намаляват активите на банката. Ами вие как? Излиза? Еми ето, извода е на лице. Нещо се случва и затова трябва да направим законодателна промяна. Това нещо как се нарича? Има ли не мога да кажа как се нарича, защото не знам какво е то. А кражба наричате ли го? Не, не мога да го нарека в момента кражба, защото това означава да убия някого. И може би той да ме съди. Ограбва ли се КТБ? Но факта е на лице. Намаляването на активите на КТБ означава, че намаляват шансовете на всички кредитори, включително на фонда за гарантиране на влоговете и държавата, която му е дала заем, да се удовлетвори от активите на банката. Защото когато излезна доклада на четирите компании, ако си спомняте там в този доклад, беше казано, че от всичките кредити, които всъщност са и активи на банката, читави, такива, които са с добри обезпечения, които са дадени на предприятия, които работят и могат да си ги връщат, така да се каже, добрите кредити. Колко добрите са? Активи ми бяха изчислени на около 1,802 млрд. Ето половината от тях вече ги няма. Защото е ясно, че ако се правят прихващания, а те се правят, явно е, че квесторите са разрешавали подобни прихващания, тези прихващания се правят с добри активи. Те не се правят с лоши. Прихващанията обаче не са ли малко прах в очите? Това, че се опитвате да... Не, прихващанията са следствие от едни сделки, които се извършват извън банката. И върху да, на хора, тези... които искат да си спасят парите, да, които не върху... са предполагали, и върху тези сделки квесторите нямат правомощия. Докато един временен синдик, той по закон може да има правомощия и към тези сделки, да иска тяхното разваляне, да иска тяхното прекратяване. Дори ако е необходимо да започне да води дела, така наречени отменителни искове, там където това той прецени, че е необходимо с цел опазване интереса на всички кредитори, респективно на държавата. И си говорихме за търсенето на отговорности, за бързината на съда, изобщо за решаването на фалита, че ще отнеме много време. Ако този синдик влезе вътре и има правомощията първо да разваля сделки с задна дата, изобщо да завежда някакви искове, това означава протакане с години. Нали така? Не, то това поначало е факт при една несъстоятелност. Ако ние искахме да няма протакане с години, трябваше да се намери начин банката да бъде оздравена в рамките на специалния надзор. Въпросът е, не се ли стоварва една голяма отговорност върху хората, които искат да си вземат парите, които са им заключени в КТБ? Хвърля се прах в очите на хората, а оттам нататък голямото ограбване на КТБ няма да стане ясно кой го е направил. Категорично не съм съгласен с това съждение, защото това, което в момента се прави, именно да се опазат онези активи, които биха могли да бъдат източник за удовлетворяване на кредиторите, не обезпечените кредитори. Защото обезпечените кредитори си получиха парите, но там на тяхно място застана фонда и държавата, които извадиха 3 милиарда и половина и ги платиха. Смятате ли, че този милиард и половина, който имаме като заем... Не, аз искам да кажа нещо, което искам да чуете и вие, и нашите зрители, разбира се. И точно тези кредитори, които не са обезпечени, имат сериозни влогове в банката, точно те се опитват по един или друг начин, чрез различни сделки, в крайна сметка, чрез прихващане, което квесторите разрешават, да прередят фонда за гарантиране на влоговете, респективно държавата, да прередят всички останали по-малки кредитори, които нямат добри адвокати и не могат да сключат подобни сделки, и да се удовлетворят. Игра и всичко на това за сметка ваши. На всичко останало. Ами да, държавата игра ще може ли на да наши и ваши, игра на тези, които имат възможности за добри адвокати, тези, които имат финансовите и други възможности да използват. Само, че не ми казахте, големите виновници за КТБ къде са? Големите виновници за КТБ съм ги споменавала и в това студио и мога да ги изредя основно. Защо престанахте да искате оставката на Искров? Никой не е престанал да иска. Всеки път, когато излезна в ефир, аз искам оставката на Искров и смятам, че негово абсолютно морално задължение да си я подаде. Не съм съгласна с това той, с официално писмо, да постави условия на парламента, че е готов да си подаде оставката, когато парламента се е договорил да избере управител на БНБ. Той, независимо от това, дали може и трябва да носи отговорност по закон, носи моралната отговорност за това, че в неговия мандат четвъртата по големина банка е в несъстоятелност.
че в неговия мандат се случи това, за което всички те ни уверяваха, че не може да се случи в България, че българската банкова и финансова система е стабилна. Имате ли проверка, последно да затворим казуса КТБ, съвсем набързо? Един от подуправителите на БНБ, защото говорим за БНБ, Нели Кордовска, която е изтеглила 64 000 евро ден преди да затвори банката в извънработно време, докато отвън са чакали хора, те в паричния салон са и дали първо, парите. Госпожа Кордовска не е подуправител на БНБ. Тя е директор на директор на дирекция. Госпожа Кордовска изпълнява в момента някакви функции на част от функциите на подуправител. Ние всички се чухме, къде ги е знала тези неща, да се изтегли парите. Всички в ръководството на банката вероятно са знаели тези неща. Аз съм убедена, че в ръководството на банката има и други хора, които са имали пари в КТБ, но не са си ги изтеглили, използвайки вътрешна информация, защото тук, ако наистина тя е изтеглила парите си, а тя ги е изтеглила, защото ние имаме отговор от БНБ в тази посока и отговор от БНБ гласи, да, госпожа Кордовска е имала влог, да, госпожа Кордовска е изтеглила своя влог, но тя го е изтеглила преди банката да бъде поставена в специален надзор и го е изтеглила съвсем законно. Това е отговор на БНБ. И аз съм убедена... Ама чуйте ме какво искам да кажа. Кажете. И аз съм убедена, че тя наистина го е изтеглила съвсем законно. Само, че тя е имала вътрешна информация, за да може да го изтегли ден или часове, преди. Значи всичко с КТБ се е знаело, така ли? Крайна сметка. Това ми казвате вие. Да, казвам ви, че сигурно дни преди банката да бъде поставена под специален надзор, ръководството на банката е знаело какво ще се случи там. Ръководството и в БНБ е знаело какво. Да, говоря за БНБ. За БНБ. Да, имах предвид ръководство на БНБ. Нещерпаема тема е това, госпожа Стоянова. Но пак се връщам. Интересно нека да ви питам нещо на финала на разговора. Интересно е, че и други хора в ръководството на банката също са имали влогове и продължават да имат влогове и да продължават да чакат те да им бъдат изплатени, за разлика от госпожа Кордовска, която явно е успяла да се възползва от вътрешната си информация и съвсем законно да спаси парите си. Кои са другите хора, които са успели да спасят парите си от БНБ? Предполагам, че има такива. От БНБ. Има такива хора. Разбира се. Спасили се парите си? Не. Не, не, не са спасили парите. Аз разбрах, че не са спасили. Аз питам, има ли други хора от БНБ, които са спасили. Аз нямам информация за други хора, поне такава не е излязла. Ние не правим разследване транзакция по транзакция в БНБ. Това не е нито работа на парламента, нито е възможно да се прави, нито е нужно да се прави, защото си има органи, които трябва да го направят. Не е въпроса само да излезне информация пред вас. Въпросът е какъв ще е резултата от тази информация. А резултата могат да го постигнат само едни други органи. Госпожо Стоянова, прияждат ли реформаторите с вас, какъвто беше упрекът на Георги Първанов вчера в студиото на БТВ към управляващата коалиция? Ами, в интересни си, не съм гледала господин Първанов какво точно е казал. Това е казал. Че са новото ДПС, защото прияждат с власт. Еми, не знам какво имал предвид. Реформатор... Че на всяка една отворена позиция реформатор... се присъединява един реформатор. Реформаторите имат своите ресори и те са съвсем официални. Нормално е министрите на тези ресори да управляват тези ресори, включително и кадрово. Има съвет за развитие към министерството. Да или не? Не бих казала. Добре, благодаря. Менда Стоянова относно новия закон, който се планира да бъде въведен за КТБ и всъщност поправки в закона, които да спомогнат за това да се спасят държавните пари. Благодаря ви за този разговор. За още